very happy and very proud of where we are today. And we are able to offer a Dennis Band such a memorable event. Гордість мою впувачі, можахме да предложим на феновете, на почитателите на тениса, такове едно събитие, което беше да запомни със сигурност. Many teams participated in the World Tennis Cup this year. В Декорка Тенис Къп тази година участваха множество отбори. Only one can win. Но разбира се, само един може да бъде победител. I congratulate the winners of this year's event. Позволете ми сега да поздравя и аз от свое име, победителите в тази годишното събитие. And I'm sure that for every tennis fan, the team comes through today. И аз съм сигурен, че днес успяхме да сбъднем една мечта на всеки един почитател на тениса. И това е защото победителите ще играят един демонстрационен матч. Legendary Boris Becker. С легендарния Борис Бекер. I'm very much forward to the game. I wish all the participants very much luck. And once again, I'd like to thank Mr. Becker for coming to the soccer. И още веднъж искам да благодаря на господин Бекер за това, че ви е дете на Доста пъти на тениса, финалист.
тепето за смисъл него, сме дошли да кажем какво сме направили за Дениса, да трябва да замисля него. Тези сроковете на академика, когато на академика би правил тотално спад, предоставя държавата на федерацията по тенис. Това е който приближава министър с 1 млн лева, които да си ги направят, заедно с председател на федерацията по тенис. Говорихме, че и европейските пари могат да се дадат от Европейската тенис федерация, така че с 101 млн, мисля, че до година на академика може да посрещне един европейски турнир. Да ви е честито, живи и здраве! Благодарим останалите гости, благодарим на финалистите. Честито още един път на шампионите, след малко на който ще продължим с демонстрации.